Накамура и Ридъл победиха Усотата. А също така местят местоположението на турнира Money in the Bank. За повече информация и новини ви оставям в ръцете на Георги. Здравейте, приятели! Добре дошли в дебютният епизод на кетч поредицата, свързана с шоуто на Световната федерация по кетч Първична сила. Моето име е Георги Даскалов Годжи, а вие гледате Wrestling Tots Lighthouse. В емисията ще бъдете информирани за най-интересните новини около суперзвездите на WWE, както и какво се случи в текущия WWE Monday Night Raw. След като The Bloodline плячкосаха всичкото злато в федерацията, като братята Усо са Undisputed Tag Team Champions, а Роман Рейнс е нашият Undisputed Heavyweight Champion, моят въпрос е: какво ще се случи с предстоящият турнир на WWE Survivor Series? От доста време насам Survivor Series изправят един срещу друг Първична сила и Разбиване в сблъсък кое е по-доброто шоу. Но ако нямаме шампион съответно на Първична сила и Разбиване, какъв ще бъде главният матч? Кой ще се бие за титлите по двойки? И така нататък. Оставям ви да размишлявате и моля, напишете долу в коментарите какво мислите по темата. Призовавам ви, след като изгледате този клип, да се абонирате за канала, да цъкнете лайка, да го шернете. И последната новина, която ще ви спомена, е относно Money in the Bank турнира. До неотдавна знаехме, че турнира ще бъде в стадион в Невада, в Лас-Вегас. Но поради една или друга причина местят турнира в зала. Тоест от 65 000 стадион турнира отива в 17 000 зала. Една от причините може би е липсата на интерес в публиката. А сега ви оставям във вещите ръце на моят колега Бат Боби, от когото ще научите какво се случи в текущия епизод на Първична сила. Роу започна директно с излизането на Беки Линч и рекап на мача срещу Аска от миналата седмица. Беки направи доста добро промо, хайпвайки мача Тройна заплаха, който ще се състои на Хелен на Сел. Това, което ми направи впечатление в промото й, че каза, че тя прави повече врагове, намеквайки слуховете, че в събликалните няма приятели, както се говори напоследък. Но странно ми се още защо Линч и Хил, защото публиката отдавна я харесва и това е все едно някаква федерация да превръща хората, които хората обичат в хилове, вместо да ги ползват за фейсове и да продават повече техен мърч. Но това да го ставим на страна. След нейното промо излезе Аска, а малко след нея излезе и Бианка. Трите се сбиха, като Бианка и Аска изхвърлиха Беки от ринга. Цяло това беше промото, но промото на Беки беше много на високо ниво, но особено в сравнение с на Аска и Бианка промото. От трите Беки е най-добрата на микрофона, а Аска може би е най-зле. Дори промото на Аска беше по-забавно, отколкото на Бианка. След рекламите, Бианка се изправи срещу Аска в първия матч от вечерта. Доста време им дадоха и направиха доста добър матч. Даже бих казал, че това си беше пей-пър-вю матч. Към края на матча, при опит за KOD от Бианка, Аска си падна на крака. Изглеждаше, все едно е получила контузия на лявото коляно. Все пак матча продължи. Аска направи опит за ролъп, но Бианка блокира и успя да я тушира. Очаквах, честно казано, намеса на Линч по време на мача, но за учудване Бианка победи Аска чисто. Все пак веднага след мача Беки нападна и двете със своя финишер Manhandle Slam и ги остави да лежат на ринга. Следващия матч Езикиел, Рей и Доминик Мистерио победиха в Six Man Tag Match Alpha Academy и Кевин Оуенс, като Езикиел тушира Чад Гейбъл. Оуенс искаше да направи супер ритник на Рей, но по погрешка ритм на Гейбъл, след което Мистериотата му направиха двоен 6-1-9 и Езикиел му направи собствения си финишер. Горе-долу стандартен матч преди Pay-Per-View. Като цяло, щом е шесторен,
Накрая на матча доста екшън и летящи тела навсякъде. След матча Овенс полудя и почна да разрушава масата на коментаторите. Следвам лично за мен най-добрият сегмент в епизода между Ролинс и Коди Роудс. Показаха рекап от миналата седмица как Ролинс се намесва в матча на Коди и Мис, предизвиквайки дисквалификация и побой след матча. Излизането на Коди беше съпроводено с доста фуерверки, ясно кой им прави повечкото пари. Коди направи доста добро промо, казвайки, че е уважавал Сет преди да се завърне, но след като го е бил два пъти, Сет е положил и е започнал да се държи ужасно. Затова на Heaven and Cell Коди ще остави това уважение извън клетката и ще иска да нарани Сет. Точно тогава Сет го прекъсна и излезна, но през публиката и той просто взриви. Просто направи нещо, каза уникални неща. Каза, че не харесва Коди, че не го иска в компанията. Каза, че е напуснал федерацията преди 6 години, защото не е бил достатъчно добър и че се е опитал да разруши това, което Сет през тези години е градял. И след като се е провалил извън компанията, се е върнал с оправданието, че е блудния син и иска да довърши това, което баща му не е направил. Сет също каза, че няма право Коди да иска трона, който е разрушил, визирайки как Коди с Боен Чук разруши трона на 3TX в AEW, а сега да го иска за себе си. Каза и, че след като го побединах Хелен на Сел, най-накрая всички ще се събудят от този американски кошмар. Тук ми хареса играта на думи, The American Nightmare. След като двамата се избиха в публиката, около ринга, дойдоха от охраната, опитаха се да ги разделят, но неуспешно и стана страшно меле. Значи, много ми хареса наистина този сегмент, да е така се хайпва мач за платен турнир. Това е може би най-добрата връзда, която се случва в момента в първична сила. Двамата са мега добри и това показва, че кичисти ни им трябва титла, за да правят добри връжди и добри мачове. След което имаше може би батрум брейк матч, Алекса Близ победи Джудроп, но горе-долу в кратък матч, поне за момента държат Алекса силна, като дават победи, може би ще има и връжда с Ники, тъй като Ники Сейдж беше с Джудроп около ринга, но дано скоро измислят нещо по-интересно за Близ, защото ми е една от любимките. Последно Мис ТВ, и докато Мис изнасяше промо, беше прекъснат от гостите си The Street Profits. Започнаха малко слабо, като се опитваха да хайпват рол мачовете за Hell in a Cell, но след това почнаха да се ебават и с Мис и ставаше все по-забавно. След това вкараха и сегмент за 24/7 титлата и си помислих, че рязко ще е затъпе, но не. The Street Profits седяха на столовете в ринка и гледаха какво се случва, докато Томина тушира Дейна Брук, за да спечели титлата, но след това веднага Кира Тозава я ролъпна. И той в момента е новият 24/7 шампион. Като цял сегмента наистина беше забавен, което според мен беше и самата идея. Продължаваме с Остин Тиари, или вече неговата съкратено име само Тиари. Защо? Мустафа Али се изправи срещу Чампа. Чампа дори не му дараха излизане. Не му дараха излизането, а беше вкарано в рекламата, което е супер тъпо. Връждата между Тиари и Али продължава. Тиари не иска да дава матч на Али за титулата и го кара да заслужи това право в матчове, като преди две седмици Али загуби от Виира. Али започна да взима превес в матча и Тиари се намеси, но по този начин Али спечели чрез дисквалификация. Така че би трябвало да имат матч за щатската титла, но пък загуба за Чампа, което не е много гочено. Тиари продължи с побоя на Тали и му каза, че си е заслужил матч за титлата, но защото да чакат по-добре да го направят сега. Но имаме един изморен Али, който няма мога да направи нищо. След прекъсването показаха как Тиари продължаваше да налага Али с ритници и чак тогава матча започна. Али се опита да се противопостави, но нямаше просто сили и плана на Тиари проработи. Спечели матча и запази щатката си титла. Като цяло Тиари е добър хил, но има доста време, докато стигне до голямата сцена. След самия матч Адам Пиър се появи и каза, че въпреки, че Макмея е доволен от психологическите игрички, които е използвал Тиари, би искал да види честен матч и че този матч ще се стане на Hell in a Cell.
След това в бакстейджа Ридъл каза, че обича Рейнджи, иска да благодари на всички за милите пожелания, но за устотата са се замесили с грешните хора и той ще получи отмъщението си за това, което направиха. И че нито те, нито, както каза той на английски, tribal peace of trash, племенния вожд на Буклука, могат да ги спрат. И въпреки, че Рейнджи го няма, Ридъл е довел на Камура. Стата срещу Ридъл и Накамура следва, ако Ридъл и Накамура победи, ще получат шанс за спечелване на титлата. Като цяло направиха доста добър матч, но съм честно казано разочарован от самия край, защото предпазих успелите с квалификация, което според мен може да не става, тъй като една чиста загуба, което тоя матч към се беше нажежил. Джимми реално удари Ридъл с скутера му и това предизвика самата дисквалификация. Беше матчът доста добър и една чиста загуба на Ридъл и на Камура ще да се почувства много по-добре, отколкото една тъпа дисквалификация. И мен, честно казано, това ми развали кефа от матча, но в крайна сметка Ридъл и на Камура спечелиха, т.е. ще има шанс за бъдеще да предизвикат усотата за титлите. Очаквах веднага да обявят матча за Hell in a Cell, но не го направиха. В бакстейдж интервю Али коментираше, че в неделя пред собствена публика ще да спечели титлата, но отново беше нападнат в гръб от Тиери. След това се общиха всички матчове за клетката, като новите матчове, които обявиха, са Али срещу Тиери за щатската титла и Бауър, Стайлс и Морган срещу The Judgment Day, т.е. Edge, Риа Рипли и Дейман Прист в шесторен матч. След това Лив Морган победи Риа Рипли след Бакстабър и Ролъп в честно казано филър матч според мене, въпреки че е част от връжда. След матча всички се сбиха, т.е. AJ беше от страна на Лив Морган, а Демиан Прист от страна на Риа Рипли. Четиримата се сбиха след края на матча, Бауър се присъедини и бяха трима на двама и затова Бауър, AJ и Морган взеха превес. Edge може би не е бил в шоуто. Последният сегмент на епизода, Лешли Омос и MVP подписваха договора за матча на Hell in a Cell. Очаквано започнаха да се бият и уж ги разтърваха, но двамата разчистиха ринга от охраната и другите мебели, мисъл маси и столове. Но Лешли беше атакуван в гръб от Седрик Александър, нещо, което стана неочаквано, може би ще правят The Hurt Business 2.0. Побоя продължи, като за малко Омос и MVP взеха превес, Омос качи маса на ринга и се опита да я щупи с Лешли, но Лешли направи копия на Омос и с това минаха през масата. Като цяло това беше първична сила, си беше Go Home Show за Hell in a Cell. Цяло беше първите час и половина доста по-интригуващи, по-интересни от останалата част на епизода, но като цяло беше така стабилен. Не очаквах, както се води мейн евента, да бъде сегмент между Лешли и Омос и MVP. Очаквах да е матча между Ридъл и Накамура и Усотата. Не знам, защо са решили така, но това е от първична сила. Очаквайте в събота ревю на разбиване. Имаме предикшен игра, към която може да се присъедините. През седмата ще качим и предикшен видео за Hell in a Cell. За да не го изпуснете, харесайте клипа и се абонирайте с Кабанка, за да получавате всички известия. Успешен ден от мен и довиждане!